Има, трябва върху ризата да го сложа. Шалчето, което си ушил от роклята на жена му, за да може да я усеща до себе си, така сякаш го е прегърнала. Стана добре, с това се връзва. Много добре се връзва, макар че и това може да се върже. Знаеш ли, че това повече ми хареса? Това ли? Да. Аз това е по-дискретно такова едно и си го обичам. Да. Нали, наши съм си решил аз. Ма знам. Това е най-трогателното в тази история. Има още едно... Трогателното е това, че са от роклите на жена ми и все едно ме е прегърнал. Да видя как е сега. Такава история не съм чувала. Направо ми се пълнят очите всеки път, като я разказвам. Наистина ти казвам. Ти нали знаеш при колко много столетници съм била? Знам и как съм попаднал в списъка, как се сетихте за мен. Чакай да оправим кичката. Чакай се. Ами, дали пък другото не беше по-добре? Другото май по-съвръзва Да, сега. този е малко по-широк кичък. Това, да, платове си купувах. И сега имам за един-два костюма, така, сума дрехи. Много е добре, така не го стягай много, да не ти стане топло. Много е добре. Добре. Сава Цоновски на 101 години, художник, който продължава да рисува и да разказва истории, които пълнят сърца. Всичко хубаво и да ми идвате по-често на гости, когато намерите пролука. Благодаря, пак ще дойдем. Чао, чао.